X-Trail, двойка дизел, 2008 година. Даде грешка в сензора за коляновия вал. Колата не пали. Сега искам само долу-горе да ви насоча къде се намира, защото това нещо само с напипване и с огледала, просто никакъв шанс да успея да ви го покажа. Значи, което трябва да направите е първо махаме тръбата от въздушния филтър към турбото. Тия маркучи ги дръпваме настрани, защото се бърка тук. Махнахме чистачките с корите. Успяхме да го извадим 8 болта от сега, да знаете. Така, това е сензора, но е на уникално гадно място. Значи, бърка се тук надолу. Сега, за ориентир, така се бърка покрай турбината надолу и покрай тези маркучи. Този кабел, който виждате, уребрения с бронята, влиза в тази посока и се разделя. Самия сензор е тук отдолу назад. С една ръка успяваме да бръкнем тук отляво на турбината, даже след малко ще махнем тази кора, че дере страшно много, за да може от тази страна полека да придържаме инструменти едно друго, каквото пъхаме. С 300-та зора махнахме буксата, значи буксата е подобна на тази, не е подобна на същата. С едно е такова шило успяхме полека да бъркнем покрай турбото. С лявата ръка бъркаме с това шило, с дясната напътстваме предния край, за да можем реално да хванем така криволяво тази част на буксата и да дръпнем нагоре, за да можем да я извадим. Голям късмет, на магия излезе. Така. След това използвахме две дълги удължения от малките с това каренце и осмица. Първо без тречотката, полека пак с лявата ръка пъхаме инструмента, с дясната ръка напъстваме, защото успявам да стигна сензора и полека го развихме, извадихме полека първо болта, после беше залепнал доста. Така, с такива клещи успях пак с лявата ръка да бръкна и да хвана самия сензор. Ето така, на пластмасата, някъде, не знам къде го хванах, това започнах с клатене да го вадя полека. Така излезе. Много е гадно, сега не знам как ще слагаме другия. Болта нямам представа как ще сложим, буксата вече не е чак толкова сложна. И така, там се намира на този мотор. Това е информативно, просто да знаете къде да търсите, като в началото гледахме с 300 зора с един ендоскоп, успяхме да го намерим. Ето там, отзаде.